някаква супер голяма кола. Се шепкат. Това е фотокова. Това спират ми се по-добри малко. Може би се даде. Ето тук съм точно в центъра. Отдолу от Айфеловата кула. Гледайте какво представлява. Ето така леко ще се напиме и ще се пусниме. C'est un truc égyptien, je crois, qui a été donné par les Égyptiens. Et eux, ils ont juste mis un chapeau en or dessus. Yes, Виж какво става тук. yes. This is the Grand Palais. Гледай какво става тук. Оле, мале. Има какво да се види. Разни каскадни петуни. Ще е много добре. Много добре. Сега ще направим една панорамка. Ето това е Сената, Френския Сенат. Това е самата градинка. Много готино. Някакво блокче. Това са моите хора. Колято и така нататък. Ето още една гледка пак. Така. И сега трябва да се снимаме. И Иляна трябва да не снима. Ето това е Иляна Никола. И ето е и Айфеловата кула. Ето това е кметството. Много красива сграда. Страхотна сграда. Là, on est devant. Là, on est devant. Много красива. Просто... Là, on va pas là, j'ai pas rencontré la bureau du maire. Ouais, mais on n'est pas monté parce qu'il y avait le troisième étage est fermé parce qu'il y a trop de monde. Donc, ouais, non, non plus, on est organisé, mais voilà. Et puis là, non, il y a un truc que je regrette, c'est les bateaux bus. À chaque fois, je me renseigne pas bien et j'ai l'impression que ça tourne bien, là, j'avais plusieurs sur la scène. Ah ouais, c'est dommage. Mais... Là, on a pris un bus et après, là, on va aller voir le dos. Ouais, bah oui, c'est dommage, j'ai pensé après coup, je les ai vus. Ouais, enfin. Donc, ouais, à tout à l'heure. Една панорамка правиме, като на един фонтан, много интересен. И въртиме. И там се виждат някакви много яки работи. Напръска детето. Ouais, bien là, non?